много се притискам дали Ергена ще ме хареса изобщо. Оле, ма това той ли бе? Здравейте на всички, аз съм Милен и съм новият Ерген. Мога ли да вляза? Оле, ма много си убав бе! Пу-пу, динити руки! Здрасти, приятно ми е, Милен съм аз. Здрасти, къцкай тука. Жужи съм аз, Жужи. Оле, много е хубав, получавам въртовъртеж в главата, не знам какво ми става. Какво търсиш в един мъж? Първо като отида от тях, търся къде си държи портофейла. Не ме разбра. Какво търсиш в него самия? В него търся пари, кредитни карти, такива неща. Оле, не мога да те гледам чак. Защо? Свикнала съм на по-грозновати. Така ли? Ще приемеш ли тази роза от мен? Оле, ма как няма да я приема, бе? Оле, чилбо мириши. Оле, на осмото ни бесам от кеф. Чай звъна на майка, да й кажа. Усещам, че нещата между мен и Жужи ще се получат. Аз от притискане забравих да го питам каква кола кара, бе. Моля да го извика ти пак. Нали? Направо мрях от глад да го чакам тоя. Стол имате ли, бе? Поне така си мисля. Днес ще пробваме козунак с дубайски шоколад. Окей, хора, 2025 реших да започна с някаква нова поредица, в която да разнообразим и да не правя само скетчове. Тази поредица ще е пробване на някакви трендове. Този тренд, който така заля цяла България, е дубайския шоколад. За това намерих козунак с дубайски шоколад. Нямам идея колко е автентичен. Нека да го пробваме и да видим какво е на вкус изобщо. На вид изглежда много добре, между другото. Виждам писташио кремът, виждам шоколада, щях да го изпусна. Време е да го пробваме. Това представлява отвътре. Очаквах малко повече крем. Не е зле. Шоколада се усеща. Писташио крема не е чак толкова много. Малко е като мармалад, не е като крем. Като цяло вкусът е много добре, консистенцията е супер. За 4 паунда си струва паричките. Давам му оценка, тъй като изглеждаше добре, айде давам 7,5. Давайте, пишете в коментарите какво искате да пробваме следващия път и ще го направим. Чао! Бягай затвори да ме, значи... Здравейте, хорица! Днес няма да правим забавни видеа, няма да влизам в образи, да правя скетчове и така нататък. Днес ще си говорим за нещо важно, което смятам, че касае всеки един от нас, който се бори за правдата и който е против насилието и над животни и над хора като цяло. Насилието трябва да не остава безнаказано и всякакъв вид насилие трябва да бъде с строги наказания. Искам да апелирам за нещо и това е съпричастност. Съпричастност за дадени проблеми. Става ми тъжно, когато започна да чета коментарите на дадени хора и всеки омаловажава дадените проблеми. Всеки казва, че един проблем е по-важен от друг и така нататък. Всеки един проблем в България е важен, независимо какъв. Било то за животни, за хора и така нататък. Всеки един проблем, когато остане нерешен, той се превръща в един по-голям и по-голям и по-голям и от него се появяват още 10 проблема. И така до безкрай. Единственото решение за тези неща е когато сме единни и спрем да се делим. Защо съпричастността е важна? Защото така ти се бориш за една по-добра България, за една по-добра страна, за едно по-добро място за живеене. Защото коренът на всеки един проблем в България е беззаконието. Без добри закони, повече проблеми. Като дете винаги имах това чувство, когато видя някое бездомно коте, да го прибера в къщи, да е на топло, да го нахраня, независимо от последиците. Като че ли тази черта на емпатия, чувството на загриженост, на съпричастност, малко по малко изчезва в хората вече и се превръща в една постоянна апатия. Нежеланието да съчувстваш, нежеланието да помагаш, нежеланието да се интересуваш. Затова апелирам да бъдем малко по-добри и малко по-съпричастни към дадени проблеми. Защото единственият начин да решим тези проблеми е като сме единни и като ни е грижа, като сме съпричастни към тях. Независимо дали
ни касаят нас лично или не. Защото когато се справим с един проблем, със сигурност ние ще помогнем да се справим и с други проблеми. Това е единственото ми желание. Да станем по-добри и да бъдем съпричастни към проблемите. Най-малкото нещо, което може да направим в този момент е като подпишеме петиция за искането на най-строго наказание към тези извършители на злодеянията, защото по този начин ние може да дадем гласност на съществата, които нямат глас, а и също така, защото днес може да са животни, но утре може да са хора. Готова съм. О, казах ти през предната врата. Влизай. Честит Халоуин, Баклук. О! Подарък. Мерси. Ау! Ябълка и 2 бомбона. Мерси. Треш. Мерси. Да, можеш да си вземеш нещо за пиене. Буклук спайни хика. Днес на това диванче ще си поговорим малко за задкулисите в моя живот. Да се направим едно кафенце, защото без кафенце няма как да говоря. Има ли водичка? И то няма вода, бе. Значи. Приемете това, сено аз съм един ваш приятел и сме излязли на кафе, да си говорим и да си клюкарстваме и така. Cheers. Започваме да си говорим за това, защо живея в Англия, как се изместих в Англия, как реших да се изместя, кога се изместих и така нататък. Всички тези въпроси ще ви ги отговоря сега. През тези 3 години аз бях буквално на предела на мизерията. Работа на полето. Сега аз не съм го крил никога, че съм човек, който е работил на полето и си изкарвал парите с пот и труд. Не съм тези инфлуенсъри, които... Пак ядеш? Гладна ли да стоява? О! Няма да дразните, да Милка ти пак ядеш. Кой па се развъня по този време на тая порта? Значи човек не може да си изпие кафето да прочете едно списание на спокойствие. Значи... Олеле, Боже! Пакоство или лакомство? На какво си направил, бе, дете? Боже, чудовище ли си, бе, какво си? А ти майка ти ли? Здравейте, здравейте, какво има? Здравейте, с Сивчо за пакоство или лакомство за Хелоуин. Хелоуин, лакомство или пакоство ли? Лакомство, мерси. Мамо, тя ми даде неща. Чао, чао. Госпожа, как ще откраднете на детето сладките, бе? Госпожа? Олеле, не знаех, че обикалят по къщи и раздават безплатно лакомство. Ще го заобичам той Хелоуин-мелоуин. От любимите ми. Скъпи, по случай Свети Валентин, имам специален подарък за теб. Я дай да го видя. Ето, мизерните ти дрехи, за да можеш да ги изпереш най-накрая. Че тежко. Георги! Георги! Абе, защо не отговаря това дете, бе? Абе, Георги, не ме ли чуваш като те викам, бе, момченце? Не, мамо, играй на една игра. Спирай тази игра, ела да ми помогнеш. Оф, мамо, не мога. Играта е онлайн, няма как да я спра. Абе, не ме интересува, бе. Пусни я на пауза или нещо такова и идвай. Просто си невъзможен. Постоянно играеш игри. Все се оправдаваш с нещо. Няма как да стане, не, няма как да стане. Просто не. Хайде, бе, Георги, просто да ми помогнеш. Искам, като отпия от новия вкус бъз, лимон и краставица, на Деби минерална с витамини, майка ми да спре. Те помоля за нещо. Еха, ама то наистина подейства. Продължавам да играя. Връща силите, които майка ти изпива. Здравейте, здравейте, мили мои скъпи ученици, как сте? Извинявам се, госпожо Карманова, че така нахлух във вашата класна стая и ви прекъснах учебното занятие. Няма проблеми, господин Петков. Ученици, поздравете директора.
Ученици! Здравейте, господин Петков! Набързичко само да прегледам дали е топличко в нашите класни стаи, в нашето най-елитно учебно заведение в областта. Ма наистина топличко бе. Както знаете, ние сме на първо място от най-топлите училища в областта, да. И се надявам никой от вас да не се оплаква, нали така? Болнички има ли? Ами само един, Анастасия. Анастасия, аз ще я привикам нея в директорската стая, да. Георги, как си бе моето момченце? Да поздравиш майка си. Аз съм и преподавал на нея едно време, да. Добре, ще тръгвам, аз ще тръгвам. Най-елитното училище, най-елитното. Хайде, госпожо Караманова. Най-елитното.